видяхте в следващия танц Мария Силвестър ще трябва да танцува със сериозно навехната китка. Ще им попречи ли тази травма да реализират амбициозната си хореография, ще видим сега. Big gun with me, don't feel like duking, I feel like shooting for fool. And I don't like your attitude. You do shit that them hoes on the rag do. Whole faggot, you better watch your mouth while I be in front of your house when your ass come out. Whole bitch ass, hold another nigga dick ass, bitch ass nigga. Keep looking at a nigga like he gon' tell something. I fuck around and kill you. So your mug is sick, you ready? Yo, if this shit gets silly, I'm letting it go. Front street or in the front seat, you ever come my way, it's gon' be good. Play. And hey, I ride with the AK. Get high and spit fire the AK. Okay, let a nigga play and watch T-double-D. Knock your ass off the seat. I'm a dead kind of Chevy boy. We dry candy toys and tote guns galore. And treat the Hummer like a Tonka toy. And got shit you niggas ain't seen before. Oh my God. From the south to the bottom. Trick Daddy's dollars. Yin Yang Twins. Beat Nas. Collin Park Music Incorporated. The next level right here, it's that crunk party. All these niggas doing this crunk music, we crunk party, nigga. We original with it. Hey man, who really run the stop? Аплодисменти! Това част от хореографията ни е просто Боби е много дебел, не може да стане. Заповядайте при мен. Само Боби достане в центъра на сцената, защото зрителите не можаха да видят едно нещо, което ти направи, хората много те аплодираха, но ние не можахме да те хванем с камерите. Моля те, опитай се пак хеликоптерчето, последвано от това. Как си бе, човек? Просто шеф е. Жив ли си? Всичко наред. Айде, айде, да, пробай, да. Айде, оп. И после как се махнаха? Е, това е положението. Идва и при мене, заповядайте. Заповядайте и вие. Ами, няма какво да кажа. Аз сега не съм пристрастен към този отбор. Ивайло започва първи. Късо. Значи, лунната походка убийствено. Страшен. Сега, Марийче, от тебе винаги знаем, че вие сте по принцип неординарни. И двамата. Малко повече хъс. По-пламенна, по-напориста. Искаш по-напориста, да... просто малко беше по-суха. По-плаха беше. Това е към тебе забележката, иначе ми хареса. Благодаря. Галена, да. Най-важното във всеки вид изкуство е собствения почерк. Вие и двамата го имате като артисти. Вярвай ми обаче, Мария, това, което ти правиш по улицата е много по-страшно за мен и много по-трудно, отколкото това тук на сцената. Наистина малко повече трябваше да ни дадеш. Боби, справи се прекрасно. Е, аз ви казвам, че Боби е голям. Орлине, завършваме с теб. Боби, много те кефи да играеш хип-хоп. Много, просто много. Мария... Ти ще го видиш в тангото. Да, със сигурност Мария също и харесва, така, доколкото видях. Имаше моменти, в които наистина се чудеше дали е сега или не, но мисля, че като отбор, ще като бъде, отбор, как бях? Това е най-важното, това предаване. Много добър отбор. Много добър отбор, благодаря ви. Да видим какви ще бъдат вашите оценки. Отидете на местата си. Уважаеми зрители, напомням ви, че танците на отборите се оценяват от съдиите с 4 оценки по 6-балната система. Освен това, те получават и още една обща оценка за артистичност. А сега нека да видим оценките на отбора на Мария Силвестър и Боби Турбото. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Галена Великова. 5. Нешка Робева. 5. Орлин Павлов. 4. Ивайло Манолов. 4. Уважаемо жури, нека видим вашата обща оценка за артистичност. 5. Нека да видим колко прави това. 23. Ако може колегите да ми помогат, но мисля, че сте на второ място. Или поне го делят, ако не сте единствени. Да, или поне го делите във временното класиране. Точно така, почти съм сигурен. Може ли да се очаква, че ако сте още повече себе си, а да кажа, вземи микрофон, че съм бъбчо,
А ако сте още повече себе си, може да получите още по-високи оценки от журито. Ако сте още по-луди, нестандартни и така нататък. Добър вечер на всички първо. Благодаря ти много, продължаваме напред. Мария? Аз мисля, че всичко може да се очаква от нас. Но това хората го знаят. Ще бъдем още по-добри със сигурност. Боби, само ми напомни, колко правиш 6 по 6? 6. Благодаря ти, винаги сме интелигентно момче. Може би, бе, да не дам съвет, аз не разбирам от танца. Да, таблицата нещо, моля ти се. Не, няма да те питам нищо от таблицата. За вашите ученици, ако са по-естествени, ако играят повече самите себе си, по-далече ще стигнат в шоуто. Според мен те са себе си и показаха едно доста високо ниво на танцуване за това време, което имахме да направим нещо. Ами това е. За мен, извинявай, за мен аз ли давам моята дисциплина, моята енерджи и шампион накрая, мисля. И всичко да е вутре. Всичко да е вутре накрая. Всички е вутре. Яко вутре. Значи вутре. Вутре. Дай газ. Дупе вутре, Мария. Дай газ, Мария. Енерджи и така. И така, дами и господа, време да разберем какво стана след последните излизания на пистата.